Къде е Мариан Чавдаров? Мариан, заповядай. Мариан Чавдаров се върна в състезанието след дълга пауза и сега тук ще си тръгне с един приятен спомен. Връчен лично от директора на състезанието Милен Озунов и дай Боже успехи като на Милен напред с тази конда. Дами и господа, силни аплодисменти за Мариан Чавдаров. И за всички наградени масло Shell Helix Ultra, синтетиката, подарена от Орбико, вносителите на и представителите на Shell Helix. Милен Недев връчва наградите на спонсора. Благодаря. Дами и господа, в клас HC5 наградите ще връчи госпожа Василяна Стоянова, дъщерята на собственика на Дамасцена. Сега е тук специално за да връчи купите и специалните награди, изработени от семейната фирма. Дами и господа, на трето място в клас HC5 на подиума се качва Александър Борисов, Speedmaster София. Втори на подиума. Дами и господа, силни аплодисменти за Димитър Божилов, Ангелов Моторспорт. Митко Божилов да заповяда на подиума. И на най-високото място в HC5 сега е време да поканим Николай Ганев, Ара Моторспорт. И така специално произведените за това състезание купи на Дамасцена ще връчи господица Василяна Стоянова. Заповядайте. И така, бронзовата купа отива при аплодисменти за Александър Борисов. Сребърната при Димитър Божилов, Ангелов Моторспорт, също софийски отбор. А златната купа остава за Николай Ганев, щастливия татко, който след раждането на своята дъщеря най-сетне го видяхме в състезание и то на най-високото място на подиума. Дами и господа, сега силни аплодисменти, бутилките за шампанско са в ръцете ви, момчета. Ето, Александър много бързо. Сашо, заповядайте за снимка. Моля ви се, нека да остане един спомен. Заповядайте за снимка тук. Нека да имат възможност колегите да ви снимат. Имаме време. Сега вече цялото време е наше. Заповядайте, момчета. Най-важното, ще си тръгнете без така ценното Shell Helix Ultra, което ще ви трябва вероятно за следващото състезание. Синтетиката на Shell връчва господин Милен Недев, Орбико, фирмата, която осигурява маслата на българския пазар. Дами и господа, силни аплодисменти за най-бързите в клас HC5. Продължаваме с награждаванията. В клас RC4 господин Петър Косев, заместник кмет община Казанлък, ще връчи наградите. Надявам се, че е тук господин Косев. А на второ място на подиума се качва Иван Михайлов, Вромос Бургас. Тук нямаме трети. Заповяда Иван Михайлов. Аплодисменти за пилота, който се върна в състезанието след дълга пауза, но с един много сериозно подготвен автомобил. Надявам се да го виждаме за напред. На най-високото място на подиума. Тук искам да поканим с силни аплодисменти, дами и господа, Динко Иванов, Стара Загора Моторспорт. Динко, заповядай. Честито, младият пилот от Стара Загора наистина прави първия си сезон и то по най-успешния възможен начин. Сребърната купа тук отива в Бургас, заедно с поздравленията за Иван Михайлов, а златната остава в Стара Загора за Динко Иванов. Дами и господа, силни аплодисменти за най-бързите в RC4. Маслата Shell Helix Ultra са също част от наградите, които получават пилотите. Ето така се прави наистина. Браво, момчета. Ето тези красиви моменти остават в само обективите на фотоапаратите и наистина скъпствам от това прекрасно състезание. Благодаря ви, момчета. Дами и господа, стигнахме до награждаването в
клас HC4, където наградите ще връчи господин Христо Стоянов. Алба Груп, част от компанията Дамасцена, синът на собственика на Дамасцена. Заповядайте, господин Стоянов. Надявам се, че е тук. Тук ли е господин Стоянов? Тогава госпожица Стоянова ще връчи купите. Тя е тук до мен. И така, дами и господа, трето място Симеон Симеонов, Казанлък Моторспорт. Симеон Симеонов прави едва второ състезание. На второ място Стефан Панчугов, Казанлък Моторспорт, силни аплодисменти. И на най-високото място на подиума Тодор Василев, Speedmaster София. Дами и господа, отново госпожица Стоянова, заповядайте. И така, тук бронзовата купа е за представителя на домакинския Казанлък Моторспорт. Тя ще си остане в Казанлък, надявам се. И Стефан Панчугов отива среброто. Тези ценни трофеи наистина заслужават вниманието и може да ги оставите долу на подиума, момчета. А Тодор Василев ще получи златната. Маслата Shell Helix също са за вас, момчета. Ще ти отдавят! Ето тези красиви моменти остават. Връчвайте маслата, господин Недев, няма да останете сух в никакъв случай, убеден съм, така че спокойно. И така, благодаря на господин Недев и неговата компания стана възможно това състезание. Той е също част от хората, които помогнаха много. Да не забравя да напомня на всички наградени да изчакат отборното награждаване за обща снимка. Моля ви, бъдете точни. И така пристъпваме към клас RC3, където ще помоля само секунда за снимки. Само ще помоля Милен Озумов тук да връчи още една купа. Не беше в програмата, но няма как. Дами и господа, в клас RC3 ще помоля да се качи на подиума Емил Денев, един пилот с история. 36 години в българския автомобилен спорт непрекъснато. Имам удоволствието да ви го представя. Той ще получи златната купа, връчена от директора на състезанието Милен Озумов. Двама страхотни пилоти на подиума виждате в момента. Отново маслата Shell. Този път в Търново ще отиде купата. Дами и господа, ценни трофеи. Емо ДНФ тук пред вас сега, за да ги отнесе с, надявам се, добро настроение в Велико Търново. И така, продължаваме с награждаването в клас HC3. И така, дами и господа, само да не допуснем грешка. Така, в HC3 наградите ще връчи отново госпожица Василена Стоянова. И така, тук имаме двама наградени. На второ място Алекси Малчев, Казанлък Моторспорт. Алекси Малчев дебютира в това състезание. Много беше притеснен вчера, сега обаче надявам се по-отпуснат и с първи подиум още при дебюта си. А на най-високото място на подиума Стефан Стоев, Ара Моторспорт Габрово. И така, госпожица Василена Стоянова, Дамасцена връчва купите. Силни аплодисменти, дами и господа, при връчването на наградите, за да могат момчетите да отворят спокойно. Първата си бутилка шампанско ще отвори сега Алекси Малчев. Маслата Shell Helix Ultra са тук за вас. И така, един много опитен пилот и един без
всъщност вече мисля, че 30 състезателни километра зад гърба си са на подиума, но и двамата се справят перфектно. Дами и господа, аплодирайте ги, да ги подкрепим за по-нататъчни успехи в следващите им стартове. Надявам се Алекси да го видим и в Габрово, където Стефан ще е домакин. Така, дами и господа, и Алекси да не биде от Габрово. Това не го знаех, сега Алекси тази изненада наистина и Ара Моторспорт работят много здраво с Казанлък Моторспорт, виждам. Така да им благодарим. Дами и господа, пристъпваме към награждаването в клас RC2. Отново госпожица Василена Стоянова ще връчи наградите, в клас RC2 на второ място Антон Титов, Октан Тим. Антон Титов, Октан Тим София, второ състезание с Mitsubishi Lancer Evo 9. Дами и господа, върви напред Антон в своята кариера. На най-високото място на подиума е време да поканим Пламен Стайков, Евроком Рали Тим. Госпожица Стоянова ще има отново удоволствието да награди с прекрасните купи на Дамасцена и така, дами и господа, силни аплодисменти за най-бързите в RC2. Благодаря ви, момчета. Генерално класиране. Уважаеми приятели, стигнахме до най-важния момент. Церемонията по награждаването на най-бързите пилоти в генералното класиране на открито планинско Шипка Дамасцена 2015. Тук наградите ще връчи господин Николай Златанов, председател на Организационния комитет на проявата, председател на Общински съвет Казанлък. И така, тук ще помоля пилотите да не бързат да отварят огромните бутилки шампанско, които са им подготвили. Мисля, че са много сериозни. И така, на трето място Тодор Василев, Speedmaster. На второ място Стефан Стоев, Ара Моторспорт. Страхотна битка направиха. И е време да поканим на най-високото място на подиума Пламен Стайков, Евроком Рали Тим. Сега купите ще връчи господин Николай Златанов. И масата Шел Феликс, разбира се отново от Орбико Милен Недев ще ги връчи. Масата и дами и господа, сега ще ви помоля отново да изслушаме Мила Родионов, чест на победителя в това състезание.